развитие на публичната среда, с техническата подкрепа на Боян Юрков, който е българин застъпник за отворени данни. Какво представлява сайта? Това е платформа, която сама по себе си представлява онлайн карта, събираща гражданска информация за нарушенията на изборния процес. Веднъж подадени сигналите в тази платформа, те се маркират на картата на България и съответно по места се запазват като свидетелство за всички нередности, които се случват в нашия изборен процес. Сигналите могат да бъдат изпращани през интернет, през социалните мрежи на Facebook, тази година и през Twitter, по име, или съответно могат, ако някой има проблем с използването на платформата, може директно да се свърже с нашите телефони и да ни изпрати сигнал. Към сигналите, които публикуваме на платформата, могат да се прикачват снимки и видеоматериали, които много често, освен за допълнителна достоверност на самите сигнали, служат и за това да се изяснат конкретните нарушения. Екипът ни през 2011 година стартира платформата преди 2 години за президентските и заместните избори, като тогава разделихме сайта, по-скоро сигналите, които могат да се подават в него, на 8 категории. Това са купуване на гласове, контролиран вод, статус пред избирателите, избирателите, туризъм, нарушения в предизборната кампания, проблеми в организацията, използване на език на мразата и каквато други нарушения, която на практика, ако някой не може да се ориентира или негов типът нарушение, на който той е станал свидетел, не влиза в останалите 7, може да изпрати сигнала в тази категория. Като правим уточнението, че това не е затворен списък, защото ако видим тренд на някакво нарушение, което ние не сме успели да маркираме и да разпределим в дадена категория, то не пречи да бъде добавено. Какви всъщност бяха предизвикателствата пред платформата? Основно едно. И то е по отношение на достоверността на информацията. Всъщност всички ни питат как можем да сме сигурни, че получаваните сигнали от нас са легитимни, така да кажем, достоверни, при положение, че в интернет всеки може да напише това, което си пожелае. И това е сериозен въпрос, но самата идея на платформите за краудсорсинг всъщност е да се появи информация, която по друг начин не би могла да достигне дневния ред на обществото. И в този ред на мисли нашата методология трябваше да отрази във възможно най-голяма степен някакви критерии, които да бъдат за изграждане на достоверност на сигналите. От една страна, абсолютно задължително за нас беше да установяваме обратна връзка с гражданите, които са подали сигнали на платформата. В формите за подаване на сигнали задължително се публикуват имена, телефонен адрес, имейл, които обаче са достъпни единствено в административния номер, който се ползва от 3 души от нашия екип и съответно не се виждат в публичния номер. Едва когато се свържихме с подателите на сигналите и установихме, че наистина има закононарушение, тогава си позволяваме да публикуваме сигнала. Друг допълнителен критерий за автентичност на сигналите, който възприехме, беше да ги маркираме на принципа потвърдени и съответно непотвърдени сигнали. Като тези, които на практика бяха с маркер потвърдени, за тях заставахме ние като организация, защото са отговаряли на всички критерии, които сме поставили.
и защото на практика са доказани по един или друг начин. Непотвърдените сигнали, да, те звучат достоверно в някаква степен, но в същото време няма как да сме на 100% сигурни, че това са реалните сигнали. В интерес на истината, това е на политическа кампания, всеки праща сигнали. Ние получим за 2011 година, за близо месец и половина работа на платформата, получихме над 320 сигнала, от които са публикувани 253, не се лъжа. За да бъде потвърден тази сигнал, допълнително създаваме няколко условия, на които той трябва да отговаря. От една страна, информацията трябва да бъде получена от източник с висока степен на достоверност. Такива източници бяха наблюдателите на Института за развитие на публичната среда и други неправителствени организации, които осъществяват независимо наблюдение на изборите. Такива източници в същото време могат да бъдат българските институции, сериозните медии и така нататък. От друга страна, информацията трябва да е потвърдена от повече от един човек, което има и друго измерение. Примерно, ако виждаме едно и също нарушение, като това, което е за точността на бюлетините, което беше сериозен проблем през 2011 година. На единия сигнал имаме снимка, от другия сигнал нямаме, но в същото време имаме още 10 или 15 сигнала, изпратени по същата тема, тогава да, можем да сметнем, че този сигнал е достоверен и да го маркираме като потвърден, защото той касае едно и също нещо с вече потвърден сигнал. Естествено, снимковите и видеоматериали, които нееднозначно показват конкретно нарушение, са маркери за това, че сигналите могат да бъдат потвърдени от нас. И както казах вече, четвъртият критерий и всъщност най-важният е да получим обратна връзка от хората, които дават сигналите. Няколко думи за това, какво ще прави, какво е получила платформата днес и какво предстои да направим. Както казах преди малко, през 2011 година получихме 320 сигнала. Впоследствие наблюдавахме частичните избори на Кузмобил, платформата отново беше посредата, както и подвеждането на референдума в България. За сегашните парламентарни избори отново ще задействаме платформата, като апелираме към всички, към вас да я използвате и да я разпространявате, защото тя се превръща в своеобразно свидетелство за това в крайна сметка какъв е интегритет на политическите ни представители в предизборна кампания. И струва мисля, че това е от значение. Отделно от това, самата платформа има много силен потенциал да се превръща в източник на информация за медиите, тъй като по една или по друга причина медиите някога не отразяват някои неща, които се случват в обществото. В най-добрия случай не може всички, чисто ресурсно не е оправдано, да има 200 журналисти на терен, които да търсят къде се случват проблеми и къде има рискови места, примерно в изборния процес. Същото се отнася и за институциите, просто би било разходване на ресурси на капацитет. Точно това е силата на краудсорсинг инструментите, че те превръщат обикновения гражданин в наблюдател. На практика правят връзката между него, институции, медии, много по-бърза и много в някаква степен местна. Така че отново апелирам към вас да използвате и да се отстранявате на платформата. И може би само няколко неща като пример за самата платформа да ви покажа. Това е платформата с сигналите през
2011 година, като за всеки от тях можем да влезем и да го разгледаме. А освен това... Освен това, в някаква степен едно от нещата, с които се гордеем, е това, че успяхме да интегрираме както с социалната мрежа, така и с другите инструменти в интернет, които развиваме. И вече тази на страницата ни в Facebook има 609 души, които се интересуват от това какво се закачва като сигнали в платформата, с които точно се сътрудничим, в които някои от тях са наши наблюдатели да изборяем. Но може би най-важното нещо е, че платформата показва много сериозни проблеми, които се заслужават да бъдат анализирани. Като например този, който беше заснет от наш наблюдател, който всъщност присъства днес в Кюстендил на частичните наблюдения, на частичните избори. Ето при какви условия трябва да гласуват инвалидите в България. Така изглеждат немалко изборни места в България. Въпросното е за техния монопол, за да преработваме на такава рампа за инвалиди, ако си те щупени краката, ще струшиш и главата. Стандартният наклон на такава рампа би трябвало да е 8-10 градуса. И мисля, че всички можем да маркираме този сигнал като потвърден. Това е много интересен проблем, който не си задавам. Например, преди няколко месеца изпукна един скандал, обаче за туристическото лого на България са дадени 600 000 лева, да речем. Аз не съм дизайнер и не знам, може и толкова да струва, но все си мисля, че инструментите като този помагат да се видят по-належащи проблеми за обществото. И когато те се разпространяват и когато се показват по адекватен начин, може би най-накрая ще се научим да приоритизираме важните неща за нас като общество и ще решим къде ще сложим въпроса с логото и къде ще сложим въпроса с рамките за инвалидите, с уникалните стандарти, които са приети за градове и те на строителство, сигнали и така нататък. Благодаря ви за вниманието, ако имате някакви въпроси. Ние ще наблюдаваме тази година изборите през достъпността за хора с увреждания до тях, така че сигурно ще имаме. Без дим.
чиято цел всъщност е да, доколкото разбирам, да се спазва законът за защита на здравето в тази му част за забраната на пушене на обществени места. И също има някаква форма на въвличане на много хора, някакъв краудсорсинг, както се казва, и заповядайте, очакваме да научим как точно го правите. Имате ли нужда от нещо помощ технически? Само ще ви помоля, елате по-близо, тъй като вече сме без микрофон и става един много силен фон и нищо не се разбира. Добре.